Здравейте! Това е Волей Комент, аз съм Николай Иванов. Много емоции покрай любимата ни игра. Един месец, който премина без да има пропуснат ден с волейбол. Започвайки с това, което се случи в Пловдив при жените, преминавайки през доброто представяне на младежите ни до 19 години в Иран и да отбележим хубавото представяне на нашия национален отбор в първия матч от Европейското първенство срещу Черна гора. Наистина емоциите са на двете крайности, но така и в живота има победи, има и загуби, но пък има и много волейбол, на който ние да се наслаждаваме и да се радваме на успехите на нашите момчета и момичета. Какво се случи във вчерашния ден? България започна участието си на Евроволей 21, с отбора на Черна гора. Един непретенциозен отбор, който едва за втори път участва на Европейско първенство. И може да кажем, че жребият беше благосклонен към нас, защото започнахме с по-слаб отбор от нас, участието си на това първенство. И записахме една чиста победа с 3-0, която ще даде така самочувствие и увереност на нашите момчета. Какво се случи в детайли от тази среща? Силвано Пранди реши да заложи на състав познат ни и може би най-така качествените момчета на този етап, които имат сериозен опит зад гърба си вече, а именно Цветан Соколов с разпределител Георги Сеганов, като крайни нападатели Тодор Скримов и Мартин Атанасов. В центъра Алекс Грозданов с Светослав Гоцев и на поста либеро Владислав Иванов. Какво може да отбележим от това, което показаха нашите момчета? Георги Сеганов много умело ръководеше своята игра и разпределяше равномерно атаката върху всички свои нападатели. Трябва да отбележим, че нашият капитан Цветан Соколов пропусна контролните срещи поради здравословни проблеми. И Сеганов много умело така го използваше в този матч, не го натоварваше прекалено много, ами използваше други варианти за атака. Това е много хубаво, защото така ще се даде възможност на Цвето Соколов да се възстанови напълно за важните матчове. А също така и останалите момчета придобият една увереност и нашата игра да стане малко по-балансирана. Какво друго направи впечатление, че имаше много добро взаимодействие в средата на мрежата. Играеше се ниска топка отпред, остра топка и се включваше много добре атаката с втора линия от зона 6 с Скримов и с Атанасов. Друг важен акцент от този двубой направи доброто впечатление придвижването на блокада. Нашите момчета се придвижваха много добре на блокада, избираха точното място и най-вече когато противник играеше извън система. Именно там се печелят мачовете. Кой по-добре се позиционира, кой избере правилното място и правилно пренесе ръцете, за да спре противниковата атака. Това е един положителен акцент в нашата игра, която куцаше по времето на Лигата на нациите, но виждаме, че момчетата са поработили доста върху този елемент, поне са на първи впечатления от този изигран матч. След 2-0, след като доминирахме през по-голяма част от срещата, намалихме оборотите, позволихме на противника да почувства ритъма на игра. Те прекалено много рискуваха на сервис и резултата започна да се движи точка за точка. Един много лош сценарий, но в крайни решителни моменти нашите момчета проявиха търпение и показаха своето майсторство, като успяха да приключат срещата с 3-0 последната част, 27-25 за България. И така, първа победа за България на Евроволей, с добра игра, с самочувствие, с спестени сили, борбата продължава. Това беше един кратък коментар за изминалата среща на българските волейболисти на започналото Европейско първенство за мъже. Вие останете с Волей Комент, следвайте Волей Комент в социалните мрежи, voleycomment.bg, Facebook страницата на Волей Комент и YouTube канала Волей Комент. До скоро!